Съвместимост при жена телец с мъж дева. Това е здрав и дълготраен съюз. Двойката принадлежи на стихията на земята, а това означава, че притежава голяма инертност. Именно това качество е трайният залог за тяхното семейно щастие. Често тези двамата съставят брачен договор, отчитайки всички възможни неприятности, така че в случай на развод нито един от участниците да не загуби нито стотинка. Телецът, защото всичко е заработено с пот на чело, а девата заради принципа. Така и живее дълго и щастливо тази двойка. Жената телец подкупва влюбената дева със своя талантна домакиня. Често тя има по много и това също е много приятно за мъжа дева. Мъжът дева привлича телеца със своята спестовност. Телецът притежава природен нюх за парите и е готова да работи. Девата знае местата и пътищата, къде и как най-ефективно да се направи това. На жената телец понякога ни достига чувственост в отношенията с девата, защото по природа този мъж е суховат и не признава никакви сантименталности. За него любовта е болест, а това девата не може да допусне по никакъв начин.